Защо клиентката ни е с шапка на главата и какво включихме току-що? Ще ти разкажем след малко. Но преди това, ела с нас да направим възстановяваща терапия за изтощена коса. Ще използваме продуктите на Milkshake от серията Integrity с органично масло от Мурмуро, растителни аминокиселини и патентования комплекс Integrity 41. Ако се питате какво е Мурмуро, това е палмово дърво с ядливи плодове и се използва в козметиката заради своите хидратиращи, увлажняващи и успокояващи свойства. Започваме с дълбоко почистване и измиване на косата 2 пъти с шампуан. След това по краищата нанасяме ампула от същата серия, която представлява цялостна система за преструктуриране на увредена коса. И за да проникнат съставките дълбоко в косама, поставяме под топлинен източник. В случая шапка за 15 на минути и след това изплакваме косата. Запечатваме терапията с дълбоко подхранващ и изглаждащ балсам, който прави косата бляскава и жизнена. Още мокра можете да видите как косата се съживи. След това изсушаваме с сешуар кичур по кичур и най-накрая заглаждаме с инфрачервена преса за огледален ефект. Косата блести и възвърна своята жизненост. Ако и ти искаш да възстановиш изтощената си коса, поръчай вълшебната терапия на Milkshake Integrity или ако си от Пловдив, заповядай в нашия салон и магазин, за да подберем заедно най-подходящата грижа за теб.